Здравейте хора, аз съм Kickstar BG. Днес ще снимаме на Clash of Royale първи епизод. Говорим ви 4 пака. Даже почваме от най-шибания. Така, да. Ето почваме този. Giant. Хора, връщаме се. Спрях за малко клипа. Дайте ви за какво ще направим. Малко да попусна. Когато ще ме бият и ми лагва много. То ме съсипа. То съсипа. То сме съсипа. Не ми е на такова бързи. Айде, пускай тук. В тази мини пека. Точ. Бързо, пико. Давай. Скелето на да пусне за Giant. Ти сега. Не. Само то не искам да ми пускаш. Само то, брат, не искам да ми пускаш. Само то не искам да ми пускаш. Ето, мога ти пускам аз. Добре, една минута вече не минали. Бързо, чупи. Давай. Чупи. Точно така, чупи. Въй, на колко малко остана. Право пускай. Много гадно. Риги. Але, Giant скелетон. Прежме. Не за ръката. Давай, дракон. То ще ме пие, така че по-добре му взема една такова. Семи поне една такова. Браво, твоите абонати трябва да знаят, че не си толкова добър на Clash Royale. Но ясно, те го знаят. Знаете го, хора. Дами и господа, ако той загуби сега, ще един път ще кажа как се казва човека. Не дай монати са. Ще кажа къде живей. Не дай. Добре. Окей. Хора, може да направим някой влог. Влог на стаята, такова. Да, бе, да. Влог на живо. И на живо ще е със сигурност. Например, мога да направиш нещо като фен среща. Някъде в града. Ти знаеш ли къде живееш? Не. Да кажа? Не дай. Добре, той живее в Южна България, ма ни казвам. В Северна България, ма ни казвам кой е град. Язва. Аз съм от Лович. Ще ви кажа, ако съберете 50 абоната. Така. Дайте палец нагоре за... 300 харесвани и казва къде живей. Нали? Кюче, камън. Сори, хора. Паднахме за... Трети път това ще е края за този епизод, защото не съм... Бе, човек, дай малко да поигра. Човек не Искам хората да ме видят. Няма. Ей, чакай, иска да колко съм сапна. Няма. Много си лоша. Така. Хора... Ако не ми дадеш, казвам сега кой си. Няма човек не... Той се казва. Кой стига? PewDiePie. Добре, хора, това беше всичко за този епизод на 10.2. Кога харесате гостите по един коментар и се молете за него. Чао. Чакай. Чакай. Чао.